Его е. Аербека. Тук сме го монтирали. Его главният герой Кленди. Нашия човек. Усмивка. Така. Тук му е седалка. Тук, гледай го са. Усмивка. Тук усмихна той. Тук човек още не знае какво предстои да му се случи. Нашия човек. Усмивка. Усмивка, снимка, штрак. Тук му е седалка да не го боли до пето. За дипката. Публиката. Колю. Всичките са тука. Това са едно вати се събрали пред блока, се седат трескали с ракия, първаки са решили, що не накараме Кленди да седне върху аербега? Що не скъсаме на Кленди тук багажника? Тука, че подаваме ток. Сега, Любчо, сгубявай. Говори с много голям ентусиазъм. Да. Слушай сега, каква е заповедта? Тука, че подаваме ток. Сега, Любчо, сгубявай. Сгубявай. Ма той Любчо много с трудна сглобка направи тук. Добре. Дай една цигара, Буку. Цели. Дай една цигара, Буку. Готов си? Заповядай да седнеш, Кленди. Дай една цигара, Буку. Не, ма бе, как си? Гултовата реплика. Заповядай да седнеш, Кленди. Слушай сега какво вика Кленди. Не, ма бе, как ще ти свърли? Не, ма бе. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. 5, 4, 3, 2, За луната ли ще едно. го праща? О, стига. Колко да са му дали. Ма не, казвам, че 100% са му дали една кутия цигари, едно кафе са му купили и може би там 2-3 леса са дали. Оп, слушай какво е обещанието. Всичко започва преди 7 месеца с обещание за 1000 лева и мечта за ПВЦ до грама. Ти ли си? И голямо обещание. Сами стана малко Брат, какво ти станало гадно, ти ще се навиеш ли да седнеш върху аербек? Да, аз. Реално за 1000 лева. Добре, слушай сега какво му се случи. Аз няма слагам някаква такава плоскост да ми издъни газа. За 1000 лева за ПВЦ до грама, братле. Нека да ми издъни. Разказва, че подстрекателите обещават, че ще му платят, ако седне върху гумите и се остави да бъде катапултиран. С парите той ще да се къщата и да си смени до грамата. Резултатът обаче е счупен прешлен и 3 месеца на легло, а от обещаните 1000 лева няма и следа. Много зле. Счупих прешлен, татски болки. 3 месеца и половина на легло бега човек.